В името на Всемогъщия Бог, в името на моето свято Христово аз се обръщам към възлюбения Алмория. Възлюбения Алмория, моля те, помогни в тази ситуация. Тук може да опишете подробно ситуацията, в която искате помощ от учителя Алмория. Аз ще се помоля за ситуацията в България, която е с проблемите в правителството, а също така с екологичната катастрофа в България, с наводненията. Ще помоля също така за военните действия в Украйна и в света като цяло за възстановяване на природния баланс. И тук може да помолите и за ваши лични неща, които искате той да помогне. Помогнете да намеря божествено решение за ситуацията и окажете на мен тази помощ, която позволява да ми окаже висшия закон. В името на Всемогъщия Бог, в името на моето свято Христово аз се обръщам към възлюбения Алмория. Възлюбения Алмория помести своето електронно присъствие над мен, над всички хора, участващи в този ритуал тук, в пространството на интернет, над България, над Украйна, над всяка страна по света, над цялата планета Земя, елементален живот, огън, въздух, вода и земя, над децата и младежите. И ни помогни да не губим енергията със слабите ни страни на характера. Учи ни правилно да поставяме целите, да бъдем бодри, за да не може никой нищо да обърка да достигнем поставените цели. Ежедневно обращение зов към учителя. Утринен зов. Учителю, аз съм твоя лъч. От теб е цялата информация и ти твориш чрез мен. Аз нося твоята светлина, твоята мисъл, защото ние сме единни. И ти ни водиш към престола на Отец, за да се изпълни Неговата воля. Всичко, което ти изпращаш на мен днес, е от теб. Всички слова са твои, всички мисли са от теб. И сребърната нишка, която ни свързва, укрепва във всеки миг. Амин, амин, амин. Вечерно време може да казвате този призив. Учителю, дай осъзнание на моите грешки през целия днешен ден и ги преобразувай с виолетовия пламък. Дай мисли и образи, които ни водят към светлината в идващия ден, мъдрост и твърдост да го посрещнем, както е замислено от теб, защото аз волята твоя творя и сребърната нишка, която ни свързва, да не прекъсва даже и в съня ни. Амин, амин, амин. Много силен призив за получаване на лъчите на учителя Алмория, за единение с неговото електронно присъствие, с неговото алмазено сърце. Единен съм аз и ставам. В ума мой навеки единство с Мория Ел. Сърцето мое навеки единство с Мория Ел. Душата моя навеки единство с Мория Ел. В полунощната синева на Божествената майка, под нейния звезден балдахин от светлина, аз съм утвърждаващия във веки веков единство с владиката Мория Ел. Запазвам го него в ума свой вечно. Запазвам го него в сърцето свое вечно. Запазвам го него в душата своя вечно. Плурибус унум, унум плурибус. Рама, Рама, Рама. Ом, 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 Ом. Ежедневна защита.
Чете се сутрин, през деня и вечерта. Възлюбени, лъчезарни възнесени владици, аз призовавам вашето електронно присъствие и защита във всеки миг на този ден. Моля, синьо-виолетовата защитна сфера и нишката и тройния кръг на пламъка на Мория за мен, за всички мои роднини и близки, за всички стремящи се към светлината и носещи светлина. Амин. Тук искам да направя едно уточнение. Тези призиви и веления няма да работят, ако вие нямате чистите мотиви на сърцето. Ако нямате пълното смирение пред волята на Бога, ако не се покайвате и не искате прошка и не си прощавате всеки ден, всяка вечер, при всяка ситуация, когато има напрежение, ще стане едно безполезно просто четене и вие ще получавате някакви наистина помощи, но те ще бъдат поради милостта на небесата, а не защото вие в себе си може да натрупате тези импулси и да направите връзка с Божеството във вас, с могъщото аз съм присъствие, да дадете възможност на него да се изяви. Така че следете внимателно текста, опитвайте се да го запомните, слушайте често тези видеа, защото те са изключително силни, изпълнени с много светлина и любов. Това е помощ директно от огнения свят, света, в който ще се върнем след нашия преход. Молитва единение. Елмория ни казва: знайте, възлюбени, че вие трябва да срещнете неприятели и неприятностите, като приветствате посвещенията и усилвате свещения огън и го направлявате от своето сърце в тази негативна ситуация, когато казвате: където аз стоя, там е Мория, и в негова име аз казвам: до този момент и не повече. Ти няма да дойдеш, ти няма да стъпиш на святата земя, ти няма да влезеш в това осветено място, ти няма да застанеш между мен и моя Бог. Моя Бог, това е щастие днес. Моя Бог, това е святост. Моя Бог, това е божествена цялост на живеещия. Аз и моят отец Мория сме единни. Този призив може да го казвате 3 или 9 пъти, когато виждате, че ситуацията изисква незабавна трансформация, незабавно преобразуване на тъмнината в светлина. Изключително мощен призив. И друго. Нищо не прониква в моето силово поле. Нито злоба, нито депресия, нито страх, нито безпокойство, никакво друго негативно състояние. Аз утвърждавам единство със своята богоидентичност и в тази идентичност познавам целостта, щастието и светостта. Аз признавам своето единство с Елмория. Аз призовавам своето единство с Елмория и аз признавам своето единство с Елмория. 9 пъти казваме: аз съм живото въплъщение на Елмория, където съм. Аз съм живото въплъщение, където съм. Аз съм живото въплъщение на Елмория, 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 където съм. Възлюбени Елмория, вземи тези проблеми под свой контрол. Тук може да изредите проблемите, които имате, за да може да бъдат взети под контрол от учителя Елмория. Дали са семейните ви проблеми, дали са на работата, дали са с ваши роднини и хора, познати, непознати, дали е политическата обстановка, социалната криза, всичко трябва да поставиме пред него. За да може всички решения, които приемаме, да бъдат съгласувани с волята на Бога. Приеми нас в своето алмазено сърце и ни дай необходимите наставления, за да може с любов и радост да отдаваме своята човешка воля
във властта на божествената воля. 9 пъти. Волята на Бога това е благо. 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 3 пъти. В алмазеното сърце на Елмория аз вярвам. В алмазеното сърце на Елмория аз вярвам. В алмазеното сърце на Елмория аз вярвам. О мой Господ, мой Бог, аз обичам Теб. Аз отдавам на Теб своята воля. Нека моята воля да стане съвършена в Теб, о Боже. 3 пъти. Не моята воля, но Твоята да се извърши. Не моята воля, но Твоята да се извърши. Не моята воля, но Твоята да се извърши. Веление 10.03. Аз съм волята на Бога. Искам да ви кажа, че всичките веления може да ги намерите в страничката иерархия. .ali.bg. В името на възлюбеното могъщо победоносно присъствие на Бога аз съм в мен и моето собствено възлюбено свято Христово аз призовавам от сърцето на Божията воля във великото централно слънце, възлюбени архангел Михаил, възлюбени Елмория, възлюбен могъж Херкулес, всички легиони на синята мълния и братята на омазеното сърце, възлюбени Еланело, възнесен владика Николай Рьорих, единен дух на великото бяло братство и майката на мира, елементалния живот, огън, въздух, вода и земя, разгори пламъка на волята на Бог в моите 4 ниши тела и отговори на този призив мой безкрайно сега и вовеки. Аз съм волята на Бог навсякъде явена. Аз съм волята на Бог, съвършенство няма на нея равна. Аз съм волята на Бог, прекрасна и ясна. Аз съм добрата воля на Божията благодат. Ела, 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 истина воля на синият огън, изпълни сега и завинаги с това сияние мен. Сине пламенна воля, истина жива, вечна младост, огън благ, яви се в мен. Аз съм волята на Бог, над всичко господство приемам. Аз съм волята на Бог, всичко разбирам и наставлявам. Аз съм волята на Бог, която е вовек върховна власт. Аз съм волята на Бога, за да може да се сбъдне мечтата на небесата. Ела, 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 истина воля на синият огън, изпълни сега и завинаги с това сияние мен. Сине пламенна воля, истина жива, вечна младост, огън благ, яви се в мен. Аз съм волята на Бога, пазя и благославям. Аз съм волята на Бога, сега страха от всякъде гоня. Аз съм волята на Бога, която всички дела върши. Аз съм волята на Бога, с победа всичко да изяви. Ела, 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 истина воля на синият огън, изпълни сега и завинаги с това сияние мен. Сине пламенна воля, истина жива, вечна младост, огън благ, яви се в мен. Аз съм синята мълния, любов към свобода искри. Аз съм синята мълния, мощта небесата наделява. Аз съм синята мълния, човечеството освобождава. Аз съм мощта не сине пламена, благото на всички изливам. Ела, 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 истина воля на синият огън, изпълни сега и завинаги с това сияние мен. Сине пламенна воля, истина жива, вечна младост, огън благ, яви се в мен. Радостно отдаване на нашата свята клетва, даден от възнесен владика Елмория, медитация на Богопламъка. Влезте в сърцето си мислено, изпълнете се с радостното чувство. С радост Божа на Те подаваме ние волята своя. Твоя пламък сега подчиняваме ние на волята своя. Правейки Твоето, ние се кланяме радостно на волята своя. Утвърждение на сиянието на Богопламъка с пламенно сърце. Самоотдалечаване вечно няма болка, да се извърши волята Твоя. Боже, обедини нашите воли, от сърцето завесата премахни. Целите Твои са прекрасни, радостно е Твоето име. Животът си подчиняваме на Бога, пламенно дишаме с Него. В смъртното съзнание се излива благодат, семето на безсмъртието в душите прораства
и да се извърши волята Твоя във всеки от нас, о Боже, и да се извърши волята Твоя, Слънце живо Божие. Дари ни своя покров нетленен, живият огън на любовта. Ела към нас отново предвечна и творческата същност прояви. Вовек е Твоята воля свещена, вовек е Твоята воля блага. Целта на моя живот е в това, затова е молитвата моя. Божия воля, навеки ела, с властта на душата своя обхвани. Волята Божия завинаги да дойде, изобилие в моя живот възроди. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление, тук и сега в пълна сила, даваща вечно всемогъщо действено, постоянно разширяващо се и обхващащо целия свят до този час, когато всички ще се възнесат светлина и ще станат свободни. Възлюбено аз съм, възлюбено аз съм, възлюбено аз съм. 9 пъти да бъде указа на Господ Елмория с мен, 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 да бъде указа на Господ Елмория с мен. Много силен призив, и то не е толкова призив, колкото утвърждение или, как да кажа, една признателност към учителя Елмория. Обичам те, Господи, предана съм ти, повелителю, почитам те или служа ти, учителю. Винаги, когато имате някакъв огромен страх, учителя Елмория ни е дал този прекрасен призив. Отивам в прекрасната градина, не се страхувам от съдбовната врата. Щитът над мен ще ме опази, защото преодолях преградите и отхвърлих смъртта и страха. Специално веление е да обгърнем с Христовото присъствие тези, които ние обичаме. О, мое собствено могъщо, аз съм присъствие и свято Христово аз, велики същества, възнесени владици и възлюбен Господ Майтрея, наш планетарен Буда. Аз призовавам сега могъщото, аз съм присъствие и свято Христово аз, поставете имената, на които искате да помогнете, хората, на които искате да помогнете, и техните имена. Аз ще се помоля за президента на България, за премиера, за всички депутати и всичките хора, които работят в министерствата, където се взимат решения, в Министерство на образование, на здравеопазване. И моля, слезте, обкръжете ги, тяхните индивидуални форми, 4 ниши тела, с пълното целотаканно удаяние на Христос съвършенството, явено сега. Окрутете, защитете, поддържайте тези жизнепотоци и всецяло ги направлявайте, съгласно божествения план, водещ към всеопределящата победа и съвършеното Христо просветлено изцеление. Отделете причината и сърцевината на всичката дисхармония и я заменете с преображението на живота, явено в победата тяхна и възнесение в светлина. Аз съм и то извършено сега. То се извършва сега и аз приемам това за свършено сега, даващо вечно, всемогъщо, действено, постоянно и разширяващо и обхващащо целия свят до този час, когато всички ще се възнесат светлина и ще станат свободни. Възлюбено аз съм, възлюбено аз съм, възлюбено аз съм.
Елмория, ти, чухан на силата. Възлюбено могъщо победоносно присъствие на Бога аз съм в мен. Безсмъртна незамръкващ пламък на Христовата любов в моето сърце. Свято Христово аз на цялото човечество. Възлюбени възнесен владика Елмория и всички велики същества, сили, организации на светлината, служещи на святата Божия воля. В името и посредством присъствието на Бога, който аз съм, и магнитната сила на свещения огън, с който аз съм изпълнен, аз призовавам могъщото присъствие и силата на вашите съвкупни импулси на служението на светлината на Бога, която никога не помръква, и моля да може тя да бъде отправена в цялото мое съзнание, същество и свят, всички мои дела. Всичките, цялата работа на възнесените владици и свят безкраен. В Твое име, о Боже, в името на възлюбения Ланело и възнесен владика Николай Рьорих, единният дух на великото бяло братство и майката на мира, елементалния живот, огън, въздух, вода и земя аз повелявам. Елмория, чухан си ти на силата, с Твоят огън сега ние сме единни, води ни по пътя наш, усърдието наше запази, о моря целия хаос отдели. Елмория, теб ние призоваваме, всички небеса на защита зовем, съвършенство и порядък във всичко, което творим, мислим, правим и говорим. Елмория, Бог на истината повеляваме, младежта запечатай с огъня свой, направи прав нейния път, със синепламената мощ я зареди. Елмория, своята сила ти ни дай, да работим, да служим, всеки час ни помагай, за да може вярно плана днес да съставим и Твоята любов всички дела да поправи. Елмория, пример си ти за нас, помогни ни майсторство да достигнем сега. Златния век е вече близо до нас. Към Бог мислите на хората възнеси. Елмория, своя пламък разширявай, във всеки в нашата страна го укрепи, закона Твой Божий ритуал, за да може всеки да знае какво трябва да направи. Елмория, чухан си ти на силата, ела, за да може да бъдем винаги единни, плана на живота ти за всички разгърни. Христо победата да се яви, помогни.
Продължава райския газ да се продава безпрепятствено. Това води до много ранна детска възраст на употреба на тази буквално смъртоносна отрова. И затова призив против маниакалната депресия и чистването от наркотиците трябва да го правим всеки ден за спасение на децата и младежите. Възлюбено могъщо аз съм присъствие, възлюбен архангел Михаил. Аз изисквам да може отрядите на синята мълния да следнат причината и сърцевината в състоянието на маниакалната депресия. Тук може да поставите името на човека или на хората, на които искате да помогнете. Маниакална депресия има почти 99,9% от хората, защото не са в Бога. И затова те са подложени на енергийна атака от всякъде, така че за всеки мъж, жена и дете на планетата ще кажа. Изгаряйте наоколо, изпълвай светлина на архангел Михаил, изпълвай с мощта на меча на синия пламък, легиони на синята мълния, възлюбена могъща Астрея, окръжи сега тези хора, тези деца и младежи. Изпълвай светлина наоколо, изгари отряди на синята мълния, обкръжете враговете и демоните на смъртта и на ада. Изгари наоколо и завържи днес тайните заговори, идващи от преизподнята, отправени за това, да може чрез наркотиците да се разкрият чакрите и 4 ниши тела на нашите младежи за демоните на смъртта и тъмнината. Поради това аз хвърлям предизвикателството и искам да се завържат на тази планета всички заговори на тъмните духове, на илюзорните сили на развъплътени демони във въплъщение, които разпространяват марихуана, елсиди, кокаин, алкохол, никотин и всякакви видове наркотици, известни или неизвестни, включително и халюционни гъби. Аз изисквам действието на свещения огън, отряди на синята мълния, прониквайте наоколо, завържете сега причината и сърцевината на демоните и развъплътените на марихуаната, изпълви светлина, премахни апатията, премахнете отсъствието в хората на чистотата на разума на Бога, изгаряйте и пречистете 4 ниши тела, белите дробове, чакрите, нервната система, гръбначния стълб, пречистете сърцата, изгорете и пречистете 4 ниши тела, сливици, чакри, нервна система, гръбначен стълб, почистете сърцето, черния дроб, жлъчи, мерхул, панкреас и далак. Изгаряйте наоколо с живото слово на Бога. С могъщата Астрея нека слезне твоята светлина. Аз изисквам сега да се предаде светлината от сърцето на великото централно слънце. Вън нечисти духове! Изгаряй наоколо, нека светите ангели мощта на святото Христово аз да зашият тези пробойни в 4 ниши тела и да помогнат на атомите на хората да добият целотаканото одеяние от светлина. Да се изтъче безшевната дреха от светлина. Аз изисквам пробивите в дрехите и пробивите около силовите полета на чакрите да бъдат зашити. Изпълвай светлина за изцеление. Изцели сега чрез наука за изреченото слово. Изцели с милостта на космическия Христос. Възлюбени Исус и Магда, възлюбена Майка Мария, чуйте нашия призив и отговорете на него. Нека мощта на целителната мисъл форма силата на възлюбени Рафаил да слезне сега за добиване целостта на тези хора. Вие нямате сили. Аз се обръщам към всички демони същности на наркотиците, към йерархията на илюзорните сили, на звяра на парите, поддържащ ги и техните международни престъпления. Вие нямате сила, вашия ден изтече. Да бъдат те завързани с могъщите архангели, да бъдат те завързани с Елохим на Бога, да се извърши това в името на живото слово, в името на Отца, Сина, Светия Дух и Майката. Амин. Призив против никотина и алкохола. В името на аз съм това, което аз съм, Санат Кумар, аз призвавам светлината да слезне и да освободи с кръга и меча на възлюбена Астрея с мощта на архангел Михаил от лапите и капаните на същностите никотина и алкохола на. Поставете 3 имена на хората, които искат да им помогнете. Аз изисквам да може да слезне плъмтящата мощ на Бога. Отряди на синята мълния, изгаряйте наоколо със силата на Елохим на Бога. Изгаряйте и освободете тези хора,
със силата на Циклопей, със силата на магнита на Великото Централно Слънце, от причините и сърцевината на планетарните заговори, на производителите на алкохол и цигари. Изгаряйте и завържете иерархията на илюзорните сили, на тъмните духове, поробващи децата на светлината, синовете и дъщерите на Бога на земята с тези субстанции. Изгаряйте и завържете тези развъплътени, завържете демоните. Аз изисквам сега да се освободят с меча на синия пламък. Отряди на синята мълния освободете, изгаряйте сега нервна система. Жлезите, човешките навици и съзнание, изгаряйте наоколо и завържете всички сили на антиволята, въздействащи за проявление на богорешимост. Изпълвайте сега, за да се увеличи сега пламъка в сърцето. Изпълви с мощта на космическия Христос, със силата на единния дух на Великото Бяло Братство. Аз призовавам сомните Господни за завързване съд и изгнания на стражата на прага на цигарената индустрия, същностите на никотина, на алкохолната промишленост и същностите на алкохола. И поради това ние ставаме и казваме 3 пъти бомби на синята мълния, слезте, бомби на синята мълния, слезте, бомби на синята мълния, слезте. Елохим Циклопей Виргиния, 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 Елохим Циклопей Виргиния. Веление 20.07, те няма да дойдат. В името на аз съм това, което аз съм. Аз призвам електронното присъствие на Исус Христос. Те няма да дойдат, те няма да дойдат, те няма да дойдат. С властта на космическия кръст на белия огън така да бъде. Всеки, който отправен против Христа в мен, в светите невини, в нашите посланици, възлюбени във всеки син и дъщеря на Бога, сега да се обърнат обратно с властта на Алфа и Омега, с властта на Господ, мой Спасител Исус Христос, властта на Сен Жермен. Аз съм това, което аз съм в центъра на този храм, и аз обявявам да се изпълни с единния дух на Великото Бяло Братство против тези, които се упражняват черните изкуства, против децата на светлината, сега завързани с воинствата на Господ. Сега на тях да се извърши съд на Господ Христа в мен, в Исус, във всеки възнесен владика, сега те да получат напълно умножена енергията на космическия Христос, удавайки своите подли дела, с които те са се занимавали от самото въплъщение на живото Слово. Ето аз съм Син Божий, ето аз съм пламък Божий, ето аз стоя на скалата на живото Слово и обявявам си Исус живия Син на Бога. Те няма да дойдат, те няма да дойдат, те няма да дойдат. Елохим, Елохим, Елохим. Запечатване на цялата призвана от нас светлина в сърцето на космическия Христос. Възлюбено могъщо аз съм присъствие в сърцето на Бога. Запечатай, запечатай, запечатай цялата призвана от нас светлина в сърцето на космическия Христос. В Господ оправдание наше в святото Христово аз на всеки син на Бога, всяко дете на светлината. Да бъде тя запечатана сега за използване от Сен Жермен и всички възнесени същества на светлината. Елмория, нашите възлюбени отец Алфа и нашата възлюбена майка Омега. Да бъдат тези призиви и укази многократно преумножени за освобождаване душите на планетата Земя. Ние посвещаваме на това своя живот, о Боже. В името на аз съм това, което аз съм, сънат Комара ветхи днями, които ние не забравяме и помним като спасител на всичко, което еволюционира на тази планета. Ние служим, о Боже, и възлагаме нашите сърца на този олтар в името на свободата в нашата страна, в името по целия свят, в името за освобождаване на душите, в името на възлюбената богиня свобода. В името на Отец и Светия Дух и Майката. Амин. Lord, we thank you for all that you do in the way
Учителя Алмория ни идва на помощ, когато правим призиви към него. В неговите послания и чрез Марк Елизабет Профет и сега чрез посланията от Русия на Татяна Микушина, точно и ясно се дават препоръките, насоките и това какво ние можем да направим, как да направим връзка, как нашите съзнания да се обединят със съзнанието на този велик учител. Ето какво казва той в свое послание от 28 април 2005 година. И макар, че посланието е дадено преди 18 години, това не го прави, то да не е полезно и да не е и за новата епоха. Тези послания са за новата епоха, за цели 1000 години напред във времето. Те не са само за тогава, когато са дадени. Това трябва да се знае. Силата на тези послания е огромна. Ето какво казва учителя Алмория в своето послание. Аз ще вляза във вашите храмове и ще действам чрез вас. Аз съм Мория, отново дошъл при вас чрез моя посланник. Аз съм дойдох, за да утвърдя за вас ново знание и разбиране за събитията, които стават сега на финния план на планетата Земя. Знаете, че става смяна на циклите. Много се говори за това и в диктовките, дадени чрез този посланник, и в диктовките, дадени от нас чрез други посланици. С какво се характеризира сегашния етап на преобразованията, които стават на Земята във връзка с смяната на циклите? Ще се очудите, ако ви кажа, че преобразованията на финния план практически са завършени. Ние изчистихме от негативните енергии, успели да проникнат несвойствени за същността им слоеве, всички слоеве на финния план, с изключение на най-долните астрални слоеве. Това беше грандиозна работа, възлюбени, и ние завършихме успешно. Сега настъпи етап, когато пристъпваме към изчистване на близките до физическия план слоеве и към изчистване на самия физически план. В какво се състои трудността? Силите, които незаконно са успели да проникнат в слоеве с високи вибрации, сега са притиснати от нас към Земята. И те търсят какъвто и да е предлог, за да утвърдят позициите си на физическия план и най-плътните слоеве на астралния план. Тези сили нямат собствен източник на божествена енергия и се хранят с вашата енергия, която вие понякога така необмислено им предоставяте. Затова сега на първо място излиза въпроса за контрола над изразходването на божествената енергия и лайтмотивът на почти всички тези диктовки, ако внимателно ги препрочетете, е точно контролът над изразходване на божествената енергия, която вие, възлюбени, трябва да осъществявате самостоятелно. Всеки от вас представлява източник на божествена енергия за вашия физически свят. Вие сами като същества, притежаващи свободна воля, избирате за какво да употребите дарената ви енергия. Вие не можете да не изразходвате тази енергия. Божествената енергия постъпва във вашата аура от Божествения свят, като непрекъснат поток всяка минута и всяка секунда от пребиваването ви на Земята. И само от вас самите зависи как ще се разпоредите с вашата божествена енергия. Силите на тъмнината нямат достъп до божествената енергия, но са много умели в начините за присвояване на вашата божествена енергия. Те вземат вашата енергия, която вие така лекомислено им давате, чрез всяка небожествена дейност, която си позволявате да осъществявате във вашия свят. Цялата съвременна индустрия,
удовлетворява към 90% от енергийните нужди на тъмните сили. Замислили ли сте се някога за това, възлюбени? Струва ви се безобидно, когато отидете на рок-концерт или си позволявате да гледате филми на ужасите, сапунени сериали, филми пропагандиращи насилие. Струва ви се безобидно, ако следвайки модата, купувате въобще ненужни предмети, вещи. Всяка придобита от вас вещ носи определени вибрации. Има вещи, които носят себе си светлина, а има вещи, които ви отнемат светлината. Замислили ли сте се за това, когато харчите парите си, друг еквивалент на вашата божествена енергия, за да се здобиете с небожествени вещи? Съветвате ли се със своето Христово аз, когато правите покупките си? Всеки момент от вашия живот вие правите избор и този ваш избор насочва божествената ви енергия или към умножаване на илюзията в този свят, или за намаляване на тази илюзия. Вие отсветявате божествената си енергия с прекрасните си чувства, пълни с радост и любов, и повишавате вибрациите на този свят. А когато сте изпълнени с отрицателни мисли и чувства, вие пълните този свят с тежка енергия, с гъста утайка от вашите негативи. И само вие самите можете да осъществите контрол над всеки ерк изразходвана от вас божествена енергия. Ние не можем да направим това вместо вас. Много бихме искали всеки от вас да се превърне в проводник на светлината, изпълваш заобикалящия ви свят с вибрациите на хармония, красота, любов, радост. И ние поемаме задължението да помагаме на всеки от вас, който искрено поиска да ни помогне в нашата работа по изчистване на вашата октава от силите на тъмнината. Но ние не можем да ви заставим да направите този избор, възлюбени. Предлагам ви много просто решение, което няма да изисква от вас даже отделяне на допълнително време, необходимо за четене на молитви. Макар че молитвите сега са необходими на света, както никога, явявайки се допълнителен източник на светлина за физическата октава. Но ако вие постоянно се контролирате, как изразходвате божествената си енергия, това няма да изисква от вас никакви допълнителни разходи. Напротив, ще способства за икономия на паричните ви средства. Защото ако се замислите къде харчите парите си, ще стане ясно, че 90% от вещите и продуктите, които купувате, въобще не са нужни за поддържане на физическото ви тяло. Обратното, те спомагат за разрушаване на тялото ви и ставате зависими от цялата индустрия, която отначало ви въвлича в процеса на разрушаване на физическото ви тяло и вашата психика, а после услужливо ви предлага огромен набор от скъпо струващи средства, които уж подпомагат възстановяването на здравето ви. Контролирайте се в течение на целия ден. Наблюдавайте мислите си, чувствата си. Накъдето са насочени вашите мисли, натам тече вашата енергия. Обърнете внимание за какво мислите. Вие мислите за несправедливото правителство и изпращате енергията си на членовете на вашето правителство. Мислите за това колко несправедливо се отнесе към вас началникът ви на работа и му изпращате енергията си, мислите за сюжета на току-що гледания сапунен сериал и изпращате енергията си за умножаване на цял егрегор изкуствени мисли и чувства, които се намират на астралния план. Вие сте отговорни за всеки ерк енергия, който лекомислено изразходвате. И всеки път, когато не изразходвате енергията си в съответствие с божествените принципи, вие създавате карма. И когато сте осведомени за кармичния закон и въпреки това продължавате да нарушавате божествените принципи в угода на егото си, вашата карма е по-тежка. Повярвайте, ние не изричаме тези думи на празно и не изразходваме енергията си на празно. Всяка дума, казана в тези диктовки чрез този посланник,
е насочена именно към това – да ви даде знанията, от които най-много се нуждаете в този момент. Затова не се изморяваме да ви повтаряме едно и също. Вие сте отговорни за изразходването на енергията си и сте отговорни за това двойно повече, ако продължавате предишния си начин на живот след прочита на тези диктовки и си казвате, че всичко, за което се говори в диктовките, въобще не се отнася за вас. Вие се намирате във въплъщение във физическата октава и много от вас преди въплъщението си са поели задължението да помагат на човечеството в това толкова тежко време на преход. Сега ви напомняме за поетото задължение. Не казвайте после, когато застанете пред кармичното ръководство, че нищо не сте знаели и за нищо не сте се досещали, че не са ви предупреждавали и нищо не сте чували. Повтарям ви отново и отново. Времето за учене свърши. От вас се искат конкретни действия и конкретни стъпки на физическия план. Едва ли вече ще се отдаде по-ясно формулиране на нашите изисквания към вас от това, което е дадено чрез този посланник. Вие трябва да промените приоритетите на съзнанието си. Разберете, че ние сме безсилни да направим каквото и да било на вашия физически план, без вашата помощ и подкрепа. Ние нямаме достъп до вашия физически свят, освен ако някой от вас не подготви храма си за нашето присъствие и не отправи призив да използва своите 4 нисши тела, за да можем да се възползваме от вашите ръце и крака за осъществяването на нашите планове. И така, аз ви давам този призив, моля, отправяйте го всеки ден. В името на аз съм това, което аз съм, в името на моето могъщо аз съм присъствие, в името на моето свято Христово аз, призовавам възлюбения Елмория да влезе в моя храм и да действа чрез мен за проявлението на волята на Бог в физическата октава и плътните слоеве на астралния план. Възлюбения Елмория, аз предоставям напълно на твое разположение всичките си 4 нисши тела, физическо тяло, астрално тяло, ментално тяло и етерно тяло. Действай чрез мен, ако такава е Божията свята воля, да се изпълни Божията воля. Амин. И аз ви обещавам, че още щом се предостави възможност, ще вляза във вашите храмове и ще действам чрез вас. И така, ние ще променим този свят и земята ще живее и ще стане прекрасна звезда на свободата, радостта и любовта. Аз съм Елмория и дадох това послание от позицията на най-висша любов към вас.